Поставя манячета, влогчи от първото състезание за годината. Това състезание е традиционно. Подгряваме преди началото на сезона и не е кой знае какво състезание, обаче ще си направим една хубава тренировка и имаме квалификации. И сега ще видим кой ще стане с малко. Кой стане? Ама зареден е с позитивизъм. И той иска на големия тур да се качва, значи работата е добре. Той ми е точен, бе. Готов е. Първата тренировка маняци свърши, това беше загрявка. Сега имаме още една свободна тренировка и квалификация, която ще бъде с старт по 3-4 обиколки. И ще си направим една хубава тренировка и се готвим за порой маняци. И го поеме, и добре на запомне, махаме главе, и ако не са търпи, стане се разходи. Баса къса, баса пръска, блъска. Да го издържиш не можеш. Втората свободна тренировка свърши маняци. Трасето не е много яко, става за тренировка не е зле. И сега след час-два някъде имаме квалификация с старт. Отиваме сега хапнем преди квалификацията. По едно мазно дюнерче сгънят и това е момчета. Сега ще се видим с малко. Става маняци, днеска малко проблеми имах с мотора, не можах да карам квалификацията, нещо с съединителя, не знам аз точно какво. Утре най-вероятно ще пропусна състезанието, само че влога продължава, ще снимам малки утре как кара и това ще е момчета. Ами, искам да блъсна няколко човека, защото много ме дразнят и така. Взимам си ставка и май. Става маняци, неделя сутрин е, промяна в плана, ще караме, при малко мина загрявката и в 11 часа ни е първия манш и мотора имахме малко проблеми вчера с него и днеска сме го позакрепили и сега ще почваме маншове и ще видим кой ще стане. Ще си направим една тренировка и това е. Почваме първи манш маняци след около 5 минути и това ще е първо състезание за годината.
Аре, шампионе, какво стана? Пак първи. Тежка битка с един грък ли, кипарец ли? На газа ти беше цял манш, видях го. Без никакъв проблем. Втория манш е още по-брутален. Ще ги изявам всичките като първия, няма какво стане. Маняци, първия манш свърши, сега имаме почивка между първия и втория манш. Първия манш доста добре мина, взех старта, водих до края. Както казах по-рано, с някакъв кипарец, не го знам. Водихме така добра битка, само че дръпнах му, направих му някакъв ластик. Не ме е атакувал никъде, не съм го оставил да се доближа. Сега втория манш трябва пак да направя хубав старт. Ако ми вземат старта, пак ще има бой, няма какво да стане, ама си взема старта, ми е лесничко. Сихото бати сила на Балканите. Чета, втория манш свърши, състезанието свърши. Вчера имах малко проблеми с мотора. Днеска обаче нямаше да карам, щях да карам, нямаше да карам. Направих мотора, пуснах се. Станах първи двата манша. Чувствам се много добре. По-добре от всякога се чувствам, по-бързо от всякога. Трасето е малко кофти. Само че нямам търпение да почнат големи състезания, да си влие в порой. И на второ място за неговия президент на град Кажи купите, Гого. Браво е, много добре кара днеска. Я разкажи малко състезанието, какво стана? Стартирах си добре, бавиха, ама единия го измуших отвътре и другия по същия начин. Накрая се пробвах нещо да направя, ама... Какво се пробва да направиш? Отскока на пълна газ към завод, вътре капли на... На кой? Един с ямахечка. И... давам газ, той ми заглуха мотора, ама пак хубаво. Влезна му в каплите и какво стана? Изгаси го. За малко да станеш първи. Да. Браво е, ГП.